искам да го направя максимално, да вложа най-чистото, най-хубавото отношение, то се превръща в някакво... Не знам, даже не може да... То нито общуване го казваш, не е такова. Някакво... Хе, може би истинско общуване. Разкъва го е тия рубифти. И зато и трябва да имаш много високо ниво, и зато и те са изгубени сега като цяло. И трябва много да се молиш, много да искаш. И те да те разкриват. Те са слязли и са превърнали в рубифти. Аз за това ти казвам, че говоренето е различно. Значи азбуките са легали от ангелите, mm-hmm. от ангелски ерархии mm-hmm. и рубифици от боговете. Хватал има речник, знаеш ли го това си? Малко съм говорил. Чувала съм, обаче не го знам. На тултеките на Атлантида. Може ли да разпечаташ? Аз имам само към 90-100 думи. Под една българска книга изненадващо. Обаче речника е уж приятел. Много хора го търсят и го взеха в Москва, някъде трябва да го има. Алфонсо де Молина автора. Това е нещо много такъв красив език. И той е скрит, трябва много да се молиш да тълкуваш думите. Примерно шотчител. Шотчител означава цвети, а превода е пожертвало се сърце. Много точно са там нещата казани. Не така и. Един смисъл има. Пожертвало сърце край. Сложни е, аз докато колко съм споткарял думи, примерно истината. Не от лицата ли? Те знаме и са близки тия. Иначе да. А китайски между другото е много, там е музикален смисъл, той е освен самите звуци, има значение, нали, как точно интонацията. Просто е много... О, като има съм го изключила. Всъщност от типа на иероглифите, освен египетската азбука и индианските ли, кои са тип иероглифи? Японски. Японските идват от китайските. Всъщност дали, японските да. Са китайски иероглифи, но се изговарят по различен начин. Има много, да. Арамейски, африкански, индиански азбуки. Има в там едни за езиците. Трябва да ги за някакво, може да дам нещо. Има там вести на книговски, седовски са. Mm-hmm. Даже имаш и вавилонски. И там ми се спомнял. Чак от Вавилон нямаш спомнение. Той като го виждаш, не знам да с китайския много интерес. Виж сега, примерно Сфинкса е силата му, най-голямото послание в света, универсално. Никой библии и свещени книги не мога да го заместят. Това е всъщност първичното. Стани безсмъртен, но няма нужда да ти го каже. Ти трябва да го знаеш, че човек обърни се в безсмъртието на посланието. Защото си бил всякове, нали? И няма какво да говори. Той е търпелив, чака, когато хората озреят, безразличен към, непривързан, както и самия Бог. И това е видение на атлантите и те после го снимат. И загадка е голяма, Сфинкса, защото самия дух на Тот частично живее вътре. И който обича Сфинкса, той се е пожертвал, част от духа му е вътре в Сфинкса. Той е посветил на него. Това е голям жрец от Атлантида. Който слиза от Лемория много дълбока вода и всичко е в него, е честно, нали? Древния. И на който трябва, той вижда къде са колен и разкрива. И ще имаме следващия път идея за пак, ние сме имали за Сфинкса и пак ще имаме са по нов начин. Много дълбоко същество. Страшен учител. Нещо грандиозно. Те са в древността няколко велики такива. Значи, по линия има три подземни градове, които се съхраняват тези истински древни езици. Значи Шамбала, Агарта и Лотания. Лотания по-неса знай. За нея ще говорим малко във вторник, те са пабли така. Значи Агарта е по линия на Атлантида. Mm-hmm. И,
Чамбала е по линия на Древна Индия и Тибет, има такава нишка там. А пък Лотани е по линия на Лемурия. Всъщност шестата подраса на Лемурия се казва Лотани. Те са две разумни раси там, както Лотиката първа и трета, а от Лемурия са четвърта и шеста. Четвърта се казва Барни, шестата е Лотани. И на това име. И този град, последния град, подобен на Агарта. И там голямо число ръководи. От труда на мелки се видят. Арва Морки, мисля, че се казва, че има голям кредит. Записано е малко от неговата мъдрост. Там се казва Накал. Ние на Гол, на Леморийски. Накал е учител. Пък на толтеките е на Гол. По принцип, самите иероглифи на деца ли по същия начин пожертвали се? Пожертвали се, ще става. Част от цели са дали, за да се превърнат в иероглифи и да общуват с всичко живо. Кавала така, всеки атом е жив. Самите правя минерали, кристали. Значи, те са образувани от огромно въздействие на духа върху духовната структура. Сгъстяват ги и особено толтеките, когато били във връзка с боговете. Те са правили кристали. В някои кристали са скривали тайно знание, което може да го събуди от кристала, но трябва да връзка с Бога. Кристалните черепи. Ама не, значи, учителя казва, че херовими и серафими са, живеят в скъпоценните камъни. И това го чета по-неделното, че да не бях чак толкова. Те са заключени и има там тайно знание и заедно, значи, напредените толтеки, значи, то идеята замеркава и кристалите идват от Сириус. Те го снимат долу. И понеже имало много напреднали толтеки, и в тези толтеки влизат пък и боговете се вселяват, и тогава тръгва истинската култура, която човечеството хаберне. Става въпрос за първата подраса и за третата. Първата се казва Армонахали, а втората, третата е толтеките. А най-опасната и жестока раса е четвъртата на Атлантида, подраса. Но всяка раса има 7 подраса. А по принцип туранците в момента къде са? Т.е. кои са в Савера? Защото не е ли жълтата раса, казват? Фраторанци са опасната раса, да. После са туранци и после са. Значи в момента има само остатъци бледи. Не владеят магията, не владеят жестокост. Пак са, обаче са слаби остатъци. Това са татари, чеченци. Абсолютно непокорни. И до някъде монголи. Монголите са седмата подраса, вяра, на Атлантида. Те имат също ядро мъдреци, обаче повечето са такива опасни. Но върха на опасното е, значи праторанците от, значи може да прави праторанеца 3 дена концентрация черна магия с древен език и заклинания, без да прекъсне мисълта му. Индианците издържат най-много до 1 ден или до 11 часа, или 24 часа и 11 часа, без прекъсване. Праторанеца прави такова заклинание, което той забравя всичко в името на. И хубаво са скрити тези древни езици, тези книгите им, техните, и сега остатъците хората читат и не разбират нищо, което е. Учителя казва, невежеството е голямото благословение в този свят. Просто е красота. В принцип, не можеш ли да направиш така въобще за периода на Атлантида малко по... Защото, нали ти си говорил за някои от разите, но за някои въобще е просто малко да, бе, цялостна картина да имаме нещо. Значи сега следваща лекция Варна, защото тя е дълга и с продължение. Първата лекция е първата раса, не е материална раса, бърхишаеци. Само за нея, как са мислили, как са действали. Това е древна история, истинска древна. От 250 милиарда години с първото четири почваме на скала. Втората е безименните, третата е Лемурия. И вече отделно за Сфинкса и други неща там ще кажа, замеркава според Армоахали и толтеките. Имаме сега. После ще има продължение. За толтеките може много да се говори. И за Лемурия много. Обаче за първата и втората раса ми костваше около 10-15 години. Редки специални руски книги, молитви, откровения, докато пипна начина им на мислене, защото той е много деликатно. Защото целта е да не говориш общитетически. И чак сега, мога да изнеса по една лекция и след време по още една, за първата и втората раз. Защото те са нематериални, третата до около половината е нематериална също. И после почва с гъстяването вече. Но всичко трябва, то там е верижно свързано, така последователно си има, за да се схрани истинската история. Който избере истинската история на света, свещената, избере пътя към Бога, той се връща към Бога. Който избере човешката история, загива.
питам за иероглифите, не са ли по-дълбоки от самия говор? В смисъл, не са ли по-дълбока идея от... Зависи къде пада ударението, значи ако направиш връзка с... В смисъл, не говоря за Бог като говор, гласа на Бога. Да. А говоря за това, което... В смисъл, връзката с самите иероглифи не са ли по-важна от говоренето? Значи, може да има иероглифи по-дълбоки от дъмите, дъми по-дълбоки от иероглифите. Зависи в кои се влязвам в същността му, в духа му. Тоест, ако... от тебе зависи от как може да помисли. Ти си мярката, ако влезеш. А за гласа има много тайни. Значи, на предната лекция, Лана, мисля, че споменахме, когато от сферата смята да диги до престола на Бога, да се възвеси, нали, голямо такова, чувства се Бог, защото не се е показал другия Бог. И вътре в Бог, тайната на Бога, мистерията, абсолютно, прошепва му нещо и му казва. Гласа, който е създал всички гласа, защото някой може да питат как говори той. Това е гласа, който е създал по друг начин, по-дълго. И му казва, много ти след, че не е Бог, и му казва, аз съм твой унищожителен огън, защото ти си мое дете и твое. И Луцифер, по силата на древността, на намека, разбира, че тук става просто страшна сила, която е по-древна от него. И от тогава се пречупва, изпитва страх и нещо в него вече рухва, разбира, че не е Бог и постепенно почва да пада към ментален свят, астрален и физически. Страшна сила е Бог. Голяма тайна, аз не съм виновен. След време за гласа ще говорим. Голяма мистерия. Но всичко е стотици книги от многобройни молитви, всеки ден около 800 молитви, аз казвам за тези откровения. Така и всичко е много пръсна тогава. За толтеките има примерно 150-200 книги за Атлантида и Египет. Толтеките обаче някъде чете за много малко трябва да изтръгваш. Нали? Има начин, се стремиш, ще даде учителя, щом се стремиш. Това е специална латанска формула, която прониква всичко. Но то се дава лично. Не от мен. Той трябва да даде. На мен не е дал благодарение на той. И пак постепенно. Защото е... това е история преди 250 милиарда години. Но за учителя все едно е ниска, защото той не е. Той просто все едно е. Той е свързан с прекрасна предивичността, след нея. Преди милиони години, във втория том на храма научи, преди милиони години аз научих слънцето да свети. Кой ще кажеш? Ще коментираш? Никой не може. Това е страшна работа. На друго място. Скоро така. Пак на мен не го разкри. В книгата ще влезе. Аз съм бащата на духовите. Кога да кажеш? Проучите на това още може. И аз зато и гледам, като искам да кажа нещо по тези въпроси, той да го каже, да не съм аз. Нека хора да критикуват мен, той да го. Страшно нещо, учителя, той е нещо. Там и думата учител даже. Просто по-дълго надминава мерките. Кото и да кажем за него. Това, което си мисля, че самата писменост, да кажем, иероглифите, те са нещо много по-дълбоко, но хората, тъй като не могат да ги схванат, са ги превърнали в нещо, ползват ги по някакъв начин, но те ползват нещо повърхностно от тях. Въобще нямат идея за какво става въпрос като цяло. Ни ползваме, нали, и езика го ползваме по същия начин, и писмеността я ползваме. А то е нещо много по-дълбоко, всъщност използвам само някаква съвсем малка част от аспектите на това, което... Значи има примерно една египетска граматика, Руснак е писал. Четеш, суха работа, нищо не можеш да разбереш, защото самия човек е сух, пак стигаме до човека решава. Mm-hmm. А ще чета един англичанин там, руско учебниче, така пак за еродифи. Той почти малко стана да пише вече учители и други неща на египетски. На една крачка, но поне се занимава с много неща. Много важно е кой как ти го обяснява. И зато и трябва много различни източници, много книги, много някои лекции, някой път обхожда
си книги, аз нямам мерката, може да се, няма брой. За да събереш есенци, хората не го виждат, нали? Но няма значение. Това е просто много трудоемко и бавен процес. Особено древните езици. Отделно много мъртви езици, то няма мъртви езици, но преди време една жена, която последна от някакъв индиански род останала, умира и с нея езика за мина, не че езика е умрял, и те просто скрива, няма нужда. След древника цар роди, пак оживя език. Но има и такива езици, които учените въобще ги нямат в класификации. Те се водят около 6000 езика. Но има такива и мъртви, и скрити, и такива древни, като ватанския, които не го знаят. Ватанан даже, т.е. не учени латински, Завихир подобен. В езика Завихир подобен на латанския, той вече не е правен от боговете и от ангели, от серафина латанския. Там в Завихир има 30 различни думи за очи. Различни видови очи, много тънкости има. И това е хубаво с древните езици, че обогатяваш, развиваш, когато пипнеш. Това е целта да учиш други език, да обогатиш себе си и да копаеш в себе си. Но не да ги зубриш като на сръвски на рекордер, като в света, 120 езика, знае. Рекорд е много, все пак ги е обичала, нали? Ама като нас американка да чела 99 пъти библия, по-хубаво малко неща да знаеш, но дълбочината има. Пирамидата друг символ, друг иероглиф. Един връх има, само един бог има. Няма коментари, винаги имало само един бог. Толкова се е ясно. Изучаваме с любов тези езици. По-дълбоко се домогваме до дълбоките степени на безмолвието и на тишината. А тишината, висшата, най-висшата, най-висш смисъл, това е едно от имената на Бога. Не е просто някаква дума. А всъщност това е исках да попитам, но явно не успях да го начин. Може ли да се каже, че самите, примерно тия иероглифи, не са ли път към самата тишина, към самата същност, да, а не към слово? Да, за разлика аз от така, ако... за разлика от азбуките. Да. Числата. Значи там Питагор, Штайнштайн, чета Хабер няма за науката за числата. Хабер няма. Аз не съм изнасял. Частично мога да изнеса. Става въпрос за значи, първото, второто и третото същество. Бог избира за себе си единицата, защото той поставя началото на света. Двойката е Луцифер, третото число е Христос, боговете и т.н. Бог поставя пред себе си само нулата, нищо. Преди, което не може да се опише, то си е нула. Абсолютно. Абсолютно нищо. Това е строги неща, които имат много верига от дълбоки закони, които са скрити обаче. Възможно е да не трябва да се изнася, както много неща. Той поначало сега се каза не повече неща, отколкото е. Всъщност, те винаги се разкриват нещата на този, който по този ги възприема, по който не... Или Русиян Чмачата, до кога ще говориш? Не е ли достатъчно? Не каза ли повече неща вече? Не каза ли всичко важно? Али към заради душите. Много неща са казани. Мисля, че е важно самото общуване. Просто чрез тебе се изнас... се прави връзка с нещо, което иначе обикновеният човек трудно може сам да си да се докосне до него. Ако човек като се отвори, веднъж ще бъде... Който купай, Бог, ма да. Който купай, да. Много ляко. Това е отдаденост. Трябва да речем се. Много тънко действа Бог, аз съм наблюдал. Успях да проникнах най-дълбоките му записи, съхвенници. Как? Чрез него. Чрез учителя. Не, той иначе не става. Значи той ти посега на най-дълбоки и съхвенни неща. Даже и тях ти отнема. И отвън и отвътре. За да те направи като себе си. Нищо. Непривързан, подобен, независим за винаги.
И освен безсмъртница, дори не те води към безкрайността. Защото той е въведение. Майстерия Кърт казва, Бог не е крайната цел на живота. Ние вървим към мистерията, страшна работа. Ще надрасне духа в нас, искрата в нас. Майстерия Кърт има учение за искрата, изнасяли сме го частично по-дълбоко от Бога. И казва майстер, искрата, която не е духа, няма име, това не може да се нарича. По-дълбоко ти да. Искрата не се нуждае от Бог, нито от Света Троица, нито от единство, нито от съкровенност, нито от божество. Изрежда, забележи, подобно дивни си и подобни неща. Прекалено дълбоки, изнасяме ги по-малко, ще отворят не са подвече. А орела пред отеките на какво? Три степени. Най-върховната е пак абсолютната бездна. Значи за най-дълбокото може да се каже на езика на толтеките Куао Три, означава орела, а като се раздели на три степени, на по-ниско ниво означава Бог, нали? На по-дълбоко ниво означава вече нещо свързано с тайната на Бога, а на най-дълбоко бездната. Значи най-дълбоките думи според учителя са абсолюта, бездната и мистерията. Докато Бог е свързан с тайната и вечността, по-ограничени неща, бездната е абсолютна мистерия и безкрайност. И даже на едно място, на един страшен учител от Атлантида, учителя Мелхория, казва, че абсолютът е по-дълбок от безкрайността. Той е създал, но поне не може да се повери никъде, нито в вечността, никъде, никъде, където идва. Такото е ограничение. Както Бог се ограничава, в, примерно, в Христос и в Луцифер. Там играе роли, защото има цели, ограничен. Обаче, когато се върне в бездната, само там е добре. Но прекалено дълбоки са мистериите, ако се изнасят. И ти хора тук обикновени човешки проблеми могат да решат. Те ще кажат, с кой ми говори, нали? И ако вземем да говорим само такъв стил, или пък днеска страта детска, що не говори само за настрадин хоча? Мога, но душите са различни и трябва да е разнообразно. А пък суфите могат да завъртят езика така и от всичко да направят красота. Ние казваме, тялото е храм, езико си, а цветът е кръчма. Бог е кръчмария и той черпи с виното и те, с които го пият, влизат в абсолютно единство с него. Бог черпи с любовта. Който не го разбира, нали, но те си знаят езика. Хубаво, и виното, любовта и кръчмата. Когато един суфи влезе в кръчма, тя става храм. Когато обикновен човек влезе в храм, той става кръчма. Как си майстър, просто така, обаче чистото виждане, как се изразява. Каква е целта на изучаване на древните езици? Ами, връзка с боговете и вече в един момент от тях може да тръгнем към самата същност на Бога и съвремя от Бога към мистерията. А там са старците, които ще обучават на съвсем други неща. Старците са надраснали волята на Бога и волята на дявола. Просто са отвъд. Но Бог може да ги ползват и може да слязат, но те се отдват. Не зависят от тях. Но някой път правят жестове и така и разкриват. Е там фаваторът има старци и другите книги. Така определени изказвания, много са дълбоки. Е втория старец, който е един от най-страхотните. Не общувай с света, само с истината. Кратко, ясно, ако разбереш. Въобще при работата с обучението за древните езици всъщност не трябва да се стремим да ги разберем, а да се отворим и да възприемем всъщност. Смисъл да разберем не с логиката, смисъл те могат да ти дадат разбиране, но ако решат да ти го дадат, то ще дадат като разбиране, а не като... Дали най-правилно е да влезеш в същността и не ти трябва разбиране. Има
нива, където не ти трябва разбиране. Но не става просто въпроси... доверие и влизане. И не само доверие, защото ти трябва да покажеш благоговение и трябва първо да дадеш себе си според мен на... и тогава те да решат и това как да проникнеш в това. От пето измерение нататък, пето измерение съкровеното, не е духовното. Съкровеното, оттам нататък вече правиш връзка със същността. А доверието е задължително това отношение към невидимия свят. Това означава, че вярваш повече в невидимото, пък то невидимото е по-реално. Как хората са успели така да извъртят нещата, че да вярват в най-нереалното и да не вярват в... Аз сега просто много пъти така съм се мислила, ама той... Аз все още не мога така да го осъзная. Значи най-реалното, което е Бог, което... Живота ни се дължи на Него, присъства във всяка частичка от нас и ние нямаме представа къде, знаем, че уж го няма. Някой знае, някой още не вярва, че го има. Как сме стигнали до там? Да не осъзнаваме най-реалното нещо. Велика илюзия. Бог ни го отнял по някакъв начин, вероятно, за да можем да се научим уроците. Значи учителя каза, че човек е станал майстор, да остарява... да се разболява, но обратното, най-вероятно нещо, става на майста, това е майстор от духа ви света, вери го от духа ви света, договори се е дявола, подписано, не е едно превеждане. Винаги са били от древността, Бог е в свет древно единство. Работили са заедно, обмисляли с по-сферовин тайно, който продължава да работят заедно. Тайна. Това е и райската градина, и тяхен план, и те просто играят се тънко, нали, дълбоко, имат дълбок замисъл, има право. Същото е и с Юда, много дълбок замисъл. Просто Юда и Христос са изиграли света и така, като май прав света, още не е разбрал за какво става въпрос. Посветени, нали, Юда идва от Атлантида, велико учител посветен. Той сам по себе си е голям учител, нищо чудре на Рим пита Христос, защото някой път такъв голям учител се нуждае друг още по-голям за тънкостите. И там имали сме пазири, да там и пак ще имаме тънки работи. При въпроса му задава, другите ученици не могат да зададат такива въпроси. Защото нивото има. Най-красивото е избрал вида. Прокълнато човечество, благословено Бога. Най-красивото нещо. Това е негови избор, но посветение може да има така любов. Знай кого да избере. Света не го вълнува въобще. Нека да е прокълнато цели свято. Той по-хубо няма. Но да се благословено Бога. Ако е обратното, цели свято да те благословя, Бог да те е прокълнал, от той по-лоши няма. Ато ти сам се прокълнал. Да, сам да. Света няма кой да... Само проклятие. Ама много хора са си го направили. Те искат, някой иска да са вълдени, обичат заблужденията, гадят ги, други ги имат, такива съм срещал, ми си дават болестта. Една познавах на времето на златните. И горе за спокойствието, аз не искам спокойствие, аз искам да бъда нервна. И после имаше припадъци такива. Тя и го иска, и тя трябва да го изживее, щом го иска. И пак искрита Божията любов. Той ще свистява, ще така, някой бе тя. Всяко повторено. Не може да се разбониш, ако не се съгласиш да се разбониш. Да, трябва да дадеш съгласът си. И тогава Сатана може да ти даде едно рамо, гнева може да стане голям. И може да направи престъпление. Но гнева е също една хубава енергия, която само няма посока правилна. Даде ли се това, както и страстта е хубава енергия. Даваш правилната посока. Езиците на света. Принците могат къде са намерят такива? Не знам на коя дадах. Те после пак и приздадаха мои. Трябва да видиш около 30 лева големичка. Е, има индиански азбуки и други. Беше много неща, обаче хубаво. Трябва да се почнем да събираш такива неща.
От кога казваш, че... На руски, вече не помня. Да, на руски автор. Да. А не може ли, по принцип, някои от нещата, които имаш на ксерос да се знае? Искаш да питам как е. Отвариш му работа на човека сега. Някой път може да те съжалявам. Трябва да видя, че го искаш 100%, сега те ако така, не си на 100%, не си пълна. Е, малко да изуча китайски, след няколко беше следващия. Хубаво, ти се обадиш, ама така, трябва да усетя жажда на умиране на живота си, но ти ще ти издах. Какво? Кой подхрана стремеш? Постоянство в какво, примерно? Ами, постоянство в целта. Тя след време няма да има нужда от целта, но тя върши една работа да организира стремеж. Да го направи силен, той след време да стане устрем. След време вече, то стремежа на душата, не е на ума. Ума има амбиции, аз съм го казал. Сърцето има копнеж. Душата има стремеж. Когато много се запали, става устрем. След време, вече влиза в духа, там има вдъхновение. Вдъхнал. Самия Бог е вдъхнал. Това е вече най-дълбока степен. А, самата цел? Целта трябва да е свещена и тя е лична. Значи има нищо лично в човека. Пример, знание всеки може да постигне. Но си искаш да станеш светар, книги, такова, хора, разпитваш, целът ставаш. Мъдростта е личен път. Тук също има нещо. Тя е много специален, много тесен, много личен път, ти трябва да си го извървиш. Няма нищо общо със знанията и с книгите. Може да ползваш книги, но второстепенно. Но нещо лично също е тук. Значи целта ти трябва да знаеш. Примерно аз знам защо изнасям тези лекции. Обаче мога да кажа само позволеното. Две неща са. В името на вдъхновението на душите и в името на пресъкровения замисъл на Бога. Има и трето, за което не говоря, защото такова е правилата. Трябва да си знаеш дълбоко намеренията. Да ги следваш. Думата намерение не е желание. Тя е в корените. Корените са по-дълбоки от цветята. Те са скритата слава, скрито цвети, вътрешно цвети, нали? Безсмъртно. Те подхранват, иначе цветето... Намерение означава да намериш. Желанието не означава. Желание означава да изгубиш. Защото желанието има нещо, което иска да обладава. То не е любов. Любовта не обладава. Обичаш Бога без желание. Може да ти помага, може да ти помага. Правилно някой път ми е давал страхотно тайно му вещество. Друг път е огромна безпомощност. И двете са ценни, и двете са той, и двете са учи, и на двете благодаря. Той е уроци. Кот ми дари, но благодаря. Трудни времена, благодарност. Хубави времена, благодарност. Всичко е, не се е той. Значи иска нещо по-дълбоко да направи за мен. Не мога да кажа. Когато имаш дълбоки намерения осъзнати, ще открий смисъла. Като извървиш целта, защото тя ти мобилизира много качества, като имаш цел. Както кораба, в момента така е устроен на света, той трябва да има цел. Не може да пътува в морето да обикаля някъде. Той трябва да отиде някъде. Но когато имаш цел, след време, както с лодката, използваш дреблата в мое сърцето, стигаш до брега, те вече не ти трябва. Целта е изпълнена. Вече влизаш в нея целта, по-дълбокото. Но преди той, тази целта мобилизира. Тя ти изработва качество, постоянство, търпение. Тя е необходима, за да стигнеш до нея целта. Всъщност всеки си има цел, обаче много хора не знаят. Не знаят. Той на едно място, значи, не знам, Ахалач ли беше. Суфитино идеята беше, значи, Руми. Значи хората действат, много хора постъпват лошо, други добре. Всички постъпки са действия на Бога, само учените не знаят защо така постъпват. Не са информирани за това. Защото той като постъпва зло, Бог има идея да изпита другите около него. Иска да те направи по-дълбок. Ти мисли, че там мразят. Няма нужда да там мразят, но Бог иска дълбочината. Ти като станеш дълбок, след време няма кой да там мразят. Защото ти като стигнеш нивото. Ето Бог допуска цели, условно, за да стигне след време до Него, където няма цел. Но през това време ще се свърши нещо важно. Целта е компромис.
И понякога не може да се формулира за думи, може би. Да. Всеки за себе си трябва, ако е осъзнат, трябва да я знае. Защо? Спомни, ти беше казал преди време, че можеш да постигне само това, което можеш точно ясно да формулираш. Да. Не можеш да го изкажеш, конкретно то, не можеш да го постигнеш. Съкровеното намерение и целта, то озрява в тебе и се подсказва и като можеш да го изречеш. Много хора казват, искам да кажа нещо, но не ми достига. Не живееш по закон на духа. Духа знае как да го кажа, те думите са негови. Той ти знае. Искам така да говоря, да, но не ми има. След време, като живееш един по-друг живот таен, където никой не те вижда и където учителят те вижда. А той е отсъкровен нагоре, от пето измерение, тогава тези неща са съвсем ясни. Но ние винаги трябва да се казва целта. Някой път може и което е позволено, но тук се дава различава. Какъв е знакът, че се разбрал, че си достигнал до целта си? Няма вече въпрос, подобно е на като се отворят висшите чакания. Докато питаш, значи още Бог няма в тебе, не се е родил. Той като е в тебе, символично може да питаш, но вече не се занимаваш въпроси, ако си ги надраснал. Истинският живот не е въпроси, ако и не е борба, то е дълбочина. И то съкровена дълбочина, не е просто. Никой друг не може да ни го каже това. Благодаря на Бог. Може ли да, макар че всичко е стремените на Бога и той може да направи всичко. Но някой път ги прави странно нещата. Както Мелхиседек е създаден. Христос трябва да влезе чрез отрова. Мелхиседек е образуван. Без отрова, без баща, няма родители никакви. Нито външни, нито вътрешни. Друг подход на Бога. Бог има много начин. Всичко е в ръцете. Ще говорим за мъдростта, но малък се е крифа. То се учител от лотания да е постепенно. Системата е постепенна. Ще ни прегорят мозъците. Да, както казва, че тези слънцето и бея постепенно. Не е веднъж. Така че, Галя, колко ти да пите за родище? Аз постепенно ги уча много години, много прераждане. Пак продължавам. Какво ми става? Египетския ми е по-висок от българския. Но не бързам да го уча и да се правя, че го знам. Не бързам да уча много думи. Знам много думи, но не бързам. Искам да разбера духа и не просто. На египетски има ли, нали, как се изговарят, освен самите роли? Или как се образуват? Аз имам. Нали беше казал, че са три нива, в смисъл три начина на изговаряне. Иначе повече са египетските езици има. Ами виж какво, аз събирам гадя от много книги, учебници, речници, книги, така си правя речники на индиански езици, понеже не ми е дошъл оригиналния египетски. Присните някои неща, да? И така постепенно си правя и на ацтеките, и на майите азбуки, и тяхни думи събирам, и след време, но гледам да събирам свещени думи, защото за царевица пак мога да кажа хубави неща, но не е. Както думата вода, нали, каква е руска книга, известна. Водата заместника на Бога на земята. Това е негова енергия. Думата вода означава древен корен, водач. Тя начисти, тя напречисти, тя наводи към Бога и кръщение с вода, това не е случайно. Но след като е гасно дело, ти предправят на етапа, но оттам е друга история. Друга хубава, друга красота. Аз казвам, стига за днеска.
Изцедих, нали те? Да, но той, че се започнала.